Децата от 5 до 12 клас в малките населени места отново на училище. При какви условия? Здравният министър разпореди незабавна проверка на фаталния инцидент, при който токов удар порази 16-годишно дете на оживена пешеходна пътека в София. Какво показва разследването до момента? Има някакъв по-голен кабел, който някой е пипал вътре в шахтата на електроразпределителното дружество. Какви промени наложиха в някои европейски държави в опит да бъде овладяна пандемията? Здравейте с обедните новини по света и у нас. Столичната община и Здравното министерство започват проверки след трагичния инцидент, при който 16-годишно момче загина от токов удар в София. Ще се проверяват преместваеми обекти в района на булевард Иван Гешов, а от болница Свети Иван Рилски до края на деня трябва да представят подробна информация по случая на министерството. В сутрешния блок на БНТ заместник кмета на район Триадица Христо Вълчанов заяви, че най-вероятно става въпрос за оставен оголен кабел в шахта, където е станал инцидент. Близо 24 часа след трагичния инцидент, който отне живота на 16-годишно момче в София, неизвестните около отговорността за шахтата убиец продължава да се прехвърлят между институциите. Има някакъв оголен кабел, който някой е пипал вътре в шахтата на електроразпределителното дружество. Може би има някакви злонамерени действия, извършени тук. Кабела води до обект, който се намира на територията на болницата. Имат си ползвател, който е на тази будка. Ние не можем да сме навсякъде. Това по никакъв начин, разбира се, не е оправдание и ние сме готови да съдействаме на органите на реда. Здравният министър Костадин Ангелов свика комисия от експерти по случая. В позиция изпратена до медиите от министерството заявяват, че се проверяват изнесените твърдения, че шахтата, по която е протичал ток, обслужва болница Свети Иван Рилски. Комисията има за задача да установи обстоятелствата и да изготви доклад до края на днешния ден, а изпълнителният директор на болницата доктор Антон Петков трябва да представи цялата известна информация по случая. От община Триадица заявиха, че поддръжката на шахтите е задължение на електроподдържащите дружества. Колко често се проверяват е предмет на договор с Столична община. Оттам разпоредиха спешна проверка на преместваемите обекти в района на булевард Иван Гешов. Със сигурност имаме доста опасни шахти, които са, ако щете, изчупени, кои трябва да се взима по-сериозно внимание по поддръжката. От ЧЕЗ заявиха, че е разпоредена вътрешна проверка по случая. Учениците в малките населени места от 5 до 12 клас днес отново влязоха в класните стаи. Заповедта на здравния министър професор Костадин Ангелов обхваща само училищата, в които има по една паралелка от съответния клас. При какви мерки срещу разпространението на коронавируса става това и какви са нагласите на ученици, учители и родители, ще ни каже Даниела Димитрова. След 3 месеца пред компютрите в къщи, днес учениците от малките населени места се върнаха обратно в класните стаи. Създадена е организация, те да не се засичат по коридорите, помещенията се проветряват редовно и се дезинфекцират. Учениците казват, че въпреки усилията, които полагат по време на онлайн обучението, реалният контакт с преподавателите е много по-ценен за тях. Някои от родителите са притеснени децата им да са обратно в клас, но повечето са за присъственото обучение. Днес отсъствия на децата, които не са дошли по обективни причини на училище, не се пишат, а при влошаване на метеорологичната обстановка училищата ще могат отново да преминат на дистанционно обучение. Днес екипът ни беше в училище Паиси Хилендарски, където се обучават 330 деца от 10 села в община Сливо. Рано тази сутрин дворът на училище Паиси Хилендарски отново се изпълни с детски гласове. При влизане в сградата на всяко дете се измерваше температурата. Учениците с нетърпение са очаквали да дойде този миг, когато отново ще бъдат заедно в клас. И повечето родители са доволни от завръщането им в присъствена форма на обучение. Според мен е добре да се върнат на училище, което ще не могат да учат дистанционно. Малко трудно се оправят по това, по
лаптопа. Директорът на училището Мария Мирева има 30 годишен стаж като учител. Преподавала е математика дистанционно и смята, че при строго спазване на противоепидемичните мерки, завръщането към присъственото обучение ще е по-полезно за учениците. Обстановката с коронавируса е безпрецедентна за всички ни и онлайн обучението се наложи като алтернатива на това училищата да бъдат затворени. Така че това спаси, според мен, учебната година. Рано е още да кажем за качество. Надяваме се, че качеството не е спаднало и че сме успели в тази трудна ситуация да направим най-доброто за децата, да не се загубят учебната година, да добият необходимите знания, умения, изисквани по стандартите, които имаме. От 18 февруари в класните стаи в големите градове ще се завърнат и учениците от 5, 9 и 10 клас, а от 4 март на ротационен принцип ще учат присъствено 6, 9 и 12 клас. Но при увеличение на заболеваемостта този график може и да не се изпълни. От днес още 42 000 ученици учат присъствено само за месец. С още 120 милиона лева е подкрепен българския бизнес. Беше докладвано на работно съвещание при премиера Борисов. Премиерът Борисов беше категоричен, че присъственото обучение е от огромно значение за учениците. Чуйте какво още каза той. С много-много маневри между щаба, икономиката и финансите и социалните дейности съумяваме да държиме нещата в казването на колегата Мутафчийски. Ясно личи тревогата, но и в икономическия, социалния, финансовия министър също тревогата е не по-малка. Вие виждате как десетки, стотици, милиони на месец, милиарди извън бюджета отиват за подкрепа на крайно нуждаещи се. И всичките тези мерки са крайно нуждаещи се бизнеси, хора, безработни. Поредна доставка от ваксината на Pfizer. 22 230 дози пристигнаха тази нощ на летището и бяха разпределени към здравните инспекции в страната. За изминалите 24 часа са установени още 163 души с COVID. Положителните проби са близо 9% от направените общо 1852 теста. Починали са 16 души, а са излекувани 327. Общо 3425 пациенти с коронавирус остават в болници. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 75388, за денонощието са 68. Промени в мерките срещу разпространението на COVID-19 в някои европейски държави. В 4 района на Италия, включително Тоскана, баровете и ресторантите са затворени, а хората нямат право да напускат района на местоживеене. В цялата страна продължава да е в сила вечерен час. Германия затвори частично границите си с Чехия и австрийската област Тирол. От днес във Великобритания са в сила нови правила за пристигащите в страната, включително 10-дневна карантина в хотел. Пристигащите във Великобритания от огнища на зараза в чужбина от днес задължително подлежат на карантина в хотел за тяхна сметка. В червения списък попадат основно държави от Южна Америка и Африка, но също и Португалия. 10-дневната карантина струва 1750 паунда на човек, което включва разходите за хотел, транспорт и тестове. Стаите се резервират предварително през правителствен портал. Предоставяме меню за 10 дни. Има избор, балансирано е, съдържа диетични или вегетариански предложения. Предвидени са два теста за COVID-19 на втория и на осмия ден от карантината. Карантинираните получават обаждания от управата на хотелите и от името на правителството. Обаждаме се на всеки гост ежедневно, за да проверим дали можем да направим нещо за него, дали има някакви притеснения. Допълнително обаждане се извършва от професионалисти по препоръка на правителството, които проверяват психологическото състояние. 2 или 3 са обажданията на ден, с които проверяваме дали хората са добре. Глоби между 5 и 10 хиляди паунда грозят нарушителите, затвор до 10 години е наказанието, ако някой скрие, че е бил в страна от червения списък.
километрични опашки от товарни камиони, след като Гърция затвори границите си заради влошеното време. Много шофьори нощуваха в камионите си при минусови температури. Каква е ситуацията в момента на колата и отворени ли са вече другите гранични пунктове с южната ни съседка? Ще разберем от репортера ни Надежда Цинцърска, която е на пряката ни линия. Добър ден! Добър ден! На граничен пункт Кулата не се пропускат товарни автомобили с товар над 3 тона и половина. Пунктът е отворен за леки автомобили и автобуси. От обратна страна в посока България движението се осъществява за всички превозни средства. На Илинден Ексухи границата е отворена за тежкотоварни камиони, но само с един водач. Българските гранични власти нямат информация кога пунктовете ще се отварят или затварят. В момента тук на Кулата опашката от камиони е около 4-5 км. Каква беше ситуацията по-рано тук днес? Вижте. Васил Борисов превозва дървен материал за Италия. В кабината на камиона чака вече над 12 часа. Ми имаме печки, имаме храна, имаме. Ние тръгваме от България, сме заредени. Шофьорите не знаят още колко ще им се наложи да останат на границата. Оплакват се от това, че никой не им дава информация. Мръднахме малко. Ама пак спряха. Сега гърци ли спират? Какво става? Нямаме представа. И пълно затъмнение. Никой нищо не дава. Никой не става. Слушам по станцията, колеги казват, беше в 6:30, сега стана в 9:30. Колко е верно, не знам. По информация на граничните власти, на пункта Капитан Петко Войвода не се пропускат никакви превозни средства. От българските гранични власти казаха, че на граничния пункт Гюешево не се пропускат тежкотоварни автомобили над 3,5 тона за влизане в Република Северна Македония. Благодаря информация на Надежда Цинцърска. Пиково потребление на ток са отчели от енергийния системен оператор през почивните дни заради рязкото понижение на температурите. Въпреки високата консумация не се е наложило включването на допълнителни мощности, а с повече подробности включваме Николай Минков сега. Добър ден! Добър ден! След като термометърът падна до минус 16 градуса през почивните дни и тази нощ, потреблението на електроенергия в страната се е движило в рамките на 128 000 до 142 000 мегаватт часа електроенергия. От ЧЕЗ, ЕВН и Енергопро съобщиха за по света и у нас, че въпреки тежката метеорологична обстановка в страната и изляли се леден дъжд, в Южна България няма скъсани електропроводи и населени места без ток. Вижте и подробностите. Потреблението на електрическа енергия през почивните дни, когато беше най-студено времето, е било в порядъка на 6800 мегаватт часи. В пика от денонощието между 18.30 и 19.30 часа в енергийния микс на страната участваха мощностите от АЕЦ Козлодуй, от топоелектрическите централи и от водноелектрическите централи. През деня имаше участие и от възобновяеми мощности. Не е имало необходимост от включване на допълнителни мощности. Сравнено с застудяването през миналия месец, общо взето потреблението е едно и също, около 140 000 мегаватт часи за денонощие. Партия Атака и Консервативно обединение на десницата се регистрираха за предстоящите парламентарни избори. Лидерът на Атака Волен Сидеров смята, че тези избори ще бъдат манипулирани, но въпреки всичко може и да има изненади и те да се озоват в новия парламент. Лидерът на Консервативно обединение на десницата Петър Москов пък каза, че те имат конкретни решения за проблемите в България, а не само празни приказки и обещания. Манен, тъй като той вече извърши законно нарушение, приемайки едно решение, което съда, Върховния административен съд, го отхвърли, ние сме сигурни, че сега в момента отиваме да участваме в един купен матч. Това е нашето виждане. Ако питате добре, що ще участвате тогава в купен матч, ми защото сме Атака. КОТ е дясна консервативна партия. КОТ се основа за да защитава ценностите на дясното. Нашите идеологически противници в тази кампания по принцип са онези говорители на розовия революционен хаос.
които, както винаги, обещават светло бъдеще, но не казват нищо за решенията на конкретните, реалните проблеми на гражданите. В Косово парламентарните избори печели лявата опозиционна партия Самоопределение. Това сочат официални резултати при преброени 80% от бюлетините. Партията на Албин Курти получава 48% от гласовете. Втора е Демократическата партия на Косово с далеч по-слаб резултат от 17%. Управляващият Демократичен съюз на Косово остава трети с 13% от гласовете. Избирателната активност е била близо 47%. В Косово вчера се състояха петите парламентарни избори от обявяването на независимостта през 2008 година. Предсрочният вот премина под знака на пандемията, която нанесе значителни икономически и социални щети за близо 2-милионното население. Лидерът на опозиционната партия Самоопределение Албин Курти обяви победа. Тази велика победа е възможност да започнем промените, които искаме. Чака ни много работа. В страната са налице множество кризи. Пътят пред нас е дълъг и изпълнен с много препятствия. Правосъдие и работни места са главните приоритети на партията на Курти. Средната заплата в Косово е около 500 евро, но младежката безработица достига 50% и затова младите най-често емигрират в Швейцария и Германия. За нас няма да е приоритет сформирането на екип за диалог с Сърбия. Знаете, че според проучвания на общественото мнение, диалогът с Сърбия е на 6-7 позиция по важност. Парламентът на Косово се състои от 120 депутати, 20 от които са представители на малцинствени общности. Каталунските сепаратистки партии увеличават мнозинството си в регионалния парламент след вчерашния вот, белязан от пандемията. Кандидатът на премиера Педро Санчес, бившият здравен министър Салвадор Иля, води, получавайки 23% от гласовете и 33 места в 135 местния парламент. Иля обяви, че ще се опита да сформира кабинет. Вероятността да успее обаче е малка, защото сепаратистските партии подписаха споразумение миналата седмица да не подкрепят социалистическо правителство. Ако се коалират, трите партии ще разполагат с 73 места в местния парламент на богатата испанска област. За първи път в каталунския парламент влиза крайно дясната популистка партия Вокс. В Румъния музикант започна да дава безплатни уроци на медиците от COVID-отделенията. Това е неговият начин да помогне в битката с коронавируса, като помага на лекарите да се освободят от напрежението. Лекарите са тези, които ежедневно са изложени на опасност от заразяване, докато помагат на стотици пациенти да спечелят битката с COVID-19. Вече близо година медиците на първа линия са изтощени – физически и психически. Млад музикант от филхармонията в румънския град Сибил решава, че има начин да помогне на лекарите да се освободят от стреса, като им дава безплатни уроци. Питам ги каква музика обичат да слушат. Те имат своите любими музиканти. Някои искат да учат рок, други предпочитат по-екзотични ритми, като боса нова. Доктор Дитер е сред първите записали се в класа на младия музикант. Периодът е труден за всички, не само за лекарите, но музиката ни помага, освобождавани от стреса и ограниченията. Уроците при младия музикант се провеждат вечер, два пъти в седмицата. Принц Хари и съпругата му Меган очакват второ дете. Новината съобщи говорител на двойката, която вече има един син Арчи. Първото дете на херцога и херцогинята на Съсекс ще навърши 2 години през май. Меган и Хари се преместиха в Калифорния, като се отказаха от кралските си задължения през януари 2020. Двамата избраха да направят съобщението за втората бременност на Меган в деня на влюбените, 14 февруари. Интересното е, че го съобщиха сега. Вероятно са изчаквали изхода от делото за нарушаване на личното пространство, но то беше направено и в един романтичен, щастлив ден, когато всеки може да се зарадва на такава новина. Това бебе и тази бременност са различни, защото Меган и Хари са напълно разграничени от кралския живот, а бебето ще се роди в Съединените щати. А у нас минусовите температури и вятъра не изплашиха петима ентусиасти, които смело се пуснаха с каяци от Русе по течението на река Дунав към Тутракан. За тях плаването по реката е удоволствие и екстремните обстоятелства са само допълнение към прекрасното изживяване. Групата е от 4 мъже и 1 жена, но от тя не им отстъпва, когато трябва да се гребе в лодката. Флейтистът от симфоничния оркестър на Българското национално радио Явор Желев се е прибрал в Русе, само за да направи този екстремен маршрут. Аз съм маняк и до сега само лятото съм се пускал, баш в такава зима не съм.
и ми беше много интересно. То пък днеска не е толкова студено, колкото ми се искаше да бъде. А всъщност в 9 сутринта термометрите показват едва минус 7 градуса. На фона на предупрежденията за опасно ниски температури, ентусиазмът на каякарите изглежда по-скоро екстремно предизвикателство. Но те си имат и други причини да харесват лодките. Това, което се вижда от реката, е различно от това, което можеш да наблюдаваш от брега. За разлика, примерно от моторни лодки или от скутери, това е един тих превоз. Ако има някаква птичка, пее, това се чува. Има определени птици, които те допускат на тяхната си дистанция. Те си знаят 20 метра. Ти наближаваш към тях, те си поддържат 20 метра. И макар да са тръгнали на разходка, са взели всички мерки да пътуват безопасно. Първото и най-важно правило, което да спазва, е да си има спасителна жилетка, да е облечен с ръкавички, шапчица. Ще минем по канала, където няма движение на кораби. По-близо до брега, защото все пак е студено. Ако се случи нещо, ще да сме близо да излезем. Дунава трябва да се уважава. Той е велика река и който подходи с снисхождение и с чувство на превъзходство, винаги ще сбърка. В този воден поход каякарите ще изминат около 60 км по Дунав, от Русе до Тутракан. Но вече планират и по-дълги маршрути. Само да се стопли времето. А кога ще се стопли времето? Много студено беше тази сутрин. До кога така ще разберем сега от Ева Кикерезова. Здравей! Здравейте! Да, оправдаха се предупрежденията за райони с температури до около минус 12, минус 14 градуса. В София минималната температура е почти минус 15 градуса, близо до най-ниската температура за този ден, минус 16 градуса и 8 десети, измерена на 15 февруари 1985 година. Под нулата бяха температурите в цялата страна, дори и на морския бряг. Кога да очакваме затопляне обаче? След малко в прогнозата. Да, благодаря. Ще очакваме повече детайли. С това се разделяме. Още информация и новините в развитие ще откриете на нашия сайт bnt.news.bg, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни приятен ден. Довиждане!